От животновъдно сдружение Старият Балкан сигнализираха, че не могат да получат националните доплащания за животните си заради неактуализирани ветеринарни справки. Като сдружение се взехме да помагаме в подготвянето на документите за кандидатстване, независимо по коя мярка. Имаше хора, които в ветеринарните справки имаха крави и то не, най-две. И същевременно с това те никога не са гледали крави. А, дори тук, в документацията си, съм събрала а, такива а, фрапиращи случаи. И един от тях е, че а, имахме една жена от Дъбени. Нейният животновъден обект се водеше с един човек от Кържали. Те никога не са се виждали, не са се познавали. А обектите им са регистрирани на две различни територии, а справката им излиза на едно. Вие попитахте ли ветеринарният лекар, който отговаря за района, дали е подал а, актуална справка в Националната ветеринарно-медицинска служба? А, значи, тяхният отговор е, че а, те задължително са а, направили актуализация, след като ние получаваме справка. Значи, а, имаше справки, които бяха изрядни. И въпреки всичко, въпреки всичко, когато започнаха плащанията по надъжа, едно за крави и две и три за овце, много от нашите стопани не получиха тези плащания. И когато ние потърсихме обяснение на въпросите, се оказа, че тези стопани са заявили 200 овце, но при проверка в Националната ветеринарна система е имало на таблото 150. Имаме един фрапираш случай, една жена с 114 овце, заявени по надъжа, в ветеринарната система тя е... А маркирана само с 4 овце. А в същото време тези животни са в ветеринарната справка, с която тя а, се е регистрирала като земеделски производител за 2010 година. По думите на Дарина Шишкова, проблемите на стопаните, членуващи в Сдружение Старият Балкан и отглеждащи застрашени от изчезване породи животни, не свършват до тук. Те търпят санкции заради презастъпвания на площи на територията на Централен Балкан, които са заявили за пашуване на животните. Освен това, недоумяват, защо твърде късно получават уведомителни писма от Държавен фонд за меделие по отношение на заявленията им за кандидатстване по мярка 214 на Програмата за развитие на селските райони. За отговор на всички тези питания, Дарина Шишкова е изпратила официално писмо за насрочване на лична среща с министра на земеделието и храните. Исках животновъдите лично да му зададат въпросите, да му кажат проблемите и той да се нагърби с тяхното разрешаване. Обаче, така или иначе, до ден днешен ние чакаме отговор на искането. Отговор на искането. Не може да продължава така. Проблемите от ден на ден нарастват. Животновъдите са готови да протестират, ако не се разрешат бюрократичните спънки, заради които не могат да си получат полагащите им се евросубсидии. Репортаж по темата гледайте тази седмица в предаването Агрофорум.